Русенски университет има утвърдени позиции при реализацията на редица иновативни международни проекти в областта на дигитализация на бизнес процеси. И като един съвсем така естествен процес, всичките тези знания, които получават преподавателите, след това те се опитват да ги предадат на студентите, тъй като нашата основна мисия е да подготвим наистина конкурентоспособни на пазара кадри. Като преподавател по информационно технологии и комуникационни технологии, в самото начало, когато се роди идеята да въведем обучението по 3D технологии, така бях леко притеснен, тъй като за никой не е тайна, че съвременните студенти така леко се плашат от прекалено теоретични дисциплини. Но в последствие, когато започнахме да реализираме тази идея, когато го въведохме в обучението, когато видях резултатите, които се получават студентите, аз бях изключително щастлив. Основната причина за тяхното желание да усвояват тези знания и да работят по тази дисциплина, дори много често те сами проявяват желание да извършват извън аудиторна работа, е това, че продуктите, които се реализират, са много близки до тях, до тяхното съвреме, което мен ме прави изключително щастлив за така доброто реализиране на тази идея.